Генев. Благодарение на него, Турция се принуди да иска за втори път прекъсване на действията и примирие. На най-дясното крило на българската войска, в състава на Втора съюзна армия, заедно с Тимошката сръбска дивизия, настъпи 7-ма пехотна рилска дивизия с командир генерал-майор Георги Тодоров. Българското население в Македония посреща с небивало въодушевление и неописуема радост, с хляб и сол, с песни и хора своите освободители – българските войски. Успешно се развиват действията на съюзническите армии. Те разгромяват малобройните противникови войски, които продължават да оказват съпротива само в крепостите Шкодра и Янина. За успехите на българската армия и на съюзническите войски в Македония и Одринска Тракия изключително ценна, а в редица случаи и решаваща помощ оказваха четите, съставени от местни българи, които нанасяха удари по тила на турските войски или сами освобождаваха селищата. След сключеното примирие на 16 декември в Лондон започнаха преговорите за мир. За съжаление, те завършиха без успех. Турците извършиха преврат и решиха да продължат войната. Те предвиждаха с общо настъпление от Чаталджанската и Галиполската позиция да разгромят българските войски и да деблокират Одрин. На 24 януари започна настъплението на Чаталджанската турска армия, което след едноседмична отбрана беше отразено от Съединените армии. 3 дни по-късно настъпи и Галиполската армия на противника с едновременен морски десант при Шаркьой, но с успешни отбранителни действия армията на генерал Ковачев записа нова славна страница в историята на Балканската война. След провала на турския план, политико-стратегическата обстановка продължи да е крайно напрегната. Категоричността на противника да търси реванш стана причина за ускоряване на щурмуването на Одринската крепост. След няколко месечно колебание, българското главно командване прие предложението на командващия Втора армия генерал-лейтенант Никола Иванов за провеждане на операция срещу гарнизона на Одрин. Венец на войната поставиха бойните действия за овладяването на силната Одринска крепост, разполагаща с 65 000 гарнизон с 542 урадия. Главният удар се нанесе в източния сектор. По обяд на 11 март 1913 г. мощните залпове на артилерията поставиха началото на Одринската операция. Решителна за овладяване на крепостта се оказа атаката през нощта на 12 срещу 13 март. Един след друг паднаха фортовете Айваз Баба, Айджи Йолу, Кестенлик, Йылдыз. До обед Одрин беше овладян. Над султан Селим Джемия се развя знамето на победата по битва от редник Михо Георгиев от 29-ти ямболски полк. Плененият Шукри Паша предаде сабята си на генерал Никола Иванов с думите: "Уверих се, че за българите няма непревзимаема крепост. Щастлив съм, че се предавам на герой." Юридическият край на войната постави подписаният на 17 май 1913 г. в Лондон мирен договор. Турция отстъпи на съюзниците всички територии на империята върху европейския континент на запад от линията Енос върху Егейско море до Мидия върху Черно море, с изключение на Албания. Победа, която струва скъпо на съюзниците. Общите загуби на българската армия надхвърлят 84 000 души. На сръбската – 22 000. На черногорската – 8 000 и на гръцката – над 11 000 души. Остава да се реши съдбата на освободените земи. За съжаление, това няма да стане на основата на приноса на отделните държави за постигнатата победа. Въпреки жертвите, теглото и страданията, завършилата Балканска война вдъхна увереност на младата българска армия и на целия народ, че имат сили да извоюват националното си обединение.